превишението на приходите над разходите, което формира излишъка, е както по отношение на спестени разходи, така и по отношение на преизпълнение на приходите. Тоест, това, което виждате като салдо 2 милиарда и 400 милиона, то не може дори да искаме да бъде изхарчено всичкото. То е резултативна величина към края на месец октомври. Вероятно, бюджета ще приключи балансирано или на малък излишък. Не очаквам някакви драматични допълнителни разходи до края на годината. Просто има голямо изоставане в разходите на министерствата и по европейските програми до сега. Разбира се, има и преизпълнение на приходите, но то далеч не е функция на целия излишък. Тоест не целия излишък е от преизпълнение на приходите. Голяма част от него е от спестени разходи, които са изостанали в периода на годината заради провалени обществени поръчки, заради други обективни и субективни причини, но голяма част от превишението на приходите над разходите се дължи по-скоро на по-малко разходи, отколкото на много повече приходи.